международна тема – ескалацията на войната в Украйна. Как и защо България беше спомената от Кремъл като държава-транзит или държава, от която е тръгнал камион натоварен с експлозиви, който предизвика взрив на мостът над Керченския пролив? Коментираме следващите минути с професор Тодор Тагарев, виш министър на отбраната, и журналиста Валерий Тодоров. Добро утро, господа. Добро утро. Добро утро. След разпореждане на служебния министър, премьер-министър Гълъб Донев, започна проверка сега за маршрута на камиона, който предизвика експлозия на Кримския мост. Има ли според вас неоспорими данни, че този камион е бил в България? Тръгнал от тук или е минал през нашата територия? Това ние като странични хора няма как да кажем, но за мен това видео, което беше излъчено многократно на среща на Путин с ръководителя на Следствения комитет, беше много добре режисирано и с него Кремъл преследваше няколко цели. Първата цел е да обяви, че това е терористичен акт, да унивини военните до някъде, защото защитата на Кримския полуостров беше прехвалена с какво ли не, от военни средства той се защитаваше. Второ, той държеше да посочи, че в този терористичен акт участва и страна от НАТО и подбра България. Не избра Турция, тъй като с Турция поддържат, така да наречем, специални отношения в момента. И третата цел беше да продължи да подготвя общественото мнение за използване на ядрено оръжие. Тъй като според руската политика по използване на ядреното оръжие, атаки срещу критична гражданска инфраструктура може да служат за повод за отговор с ядрено оръжие, макар че самата политика продължава нататък, ако тези атаки водят до снижаване на ядрения потенциал на Русия. Но това хората не му обръщат внимание, просто те запомнят критична гражданска инфраструктура. Да, всичко, което споменавате, дори пък навява на мисли, защото се чуха и такива твърдения, за инсценировка от страна на Русия, която сама е предизвикала това, за да може да има повод да отвръща с действията си. Господин Тодоров, маршрута на въпросния камион логичен ли ви изглежда? Ще го видим сега. Да тръгне от България, да прескочи Черно море, да отиде до Грузия, да се върне в Армения, след това да отиде към Северна Осетия и Краснодарския край. Ето го маршрута. Според вас логично ли е да се избере този маршрут? Ако е този маршрут, действително, минава през трасета, които са силно контролирани и от полиция, и от пътната полиция, и има специален военен контрол. Така че много трудно е, ако допуснем, че камиона през цялото време превозва взривни вещества, този маршрут да се измине и то така без да бъде прихванат, за мен е много трудно. Интересно е по какви данни руското разузнаване много бързо определи маршрута на камион. Дали това са гранични контроли, дали това са сателитни наблюдения. При всички случаи така бързина е озадачаваща. Удивително е и ако така предположението, че взрива е бил само в този камион, разрушенията не съответстват на възможностите, които позволява камиона да побере един такъв взрив, разрушение. Тоест, според вас, в една карусерия не може да се побере толкова експлозив. Имало е и... Да, за да разруши причини по този начин моста. Или има комбинация от взрив, или има някаква друга подготовка, защото от това, което виждаме от пораженията, те са прекалено големи и този камион не може да пренесе толкова взрив. Професор Тагарев, вие допускате ли експлозиви инсталирани, монтирани в долната част на моста? Заговори се и за такава хипотеза. Не знаем. Все още няма достатъчно информация. Видеокадрите са твърде кратки и твърде неясни, за да се направи извод, но специалисти, тесни специалисти в тази област казват също, което и господин Тодоров каза преди малко. Трудно тези поражения биха били постигнати с взрив на един камион само. Но да се върна малко към тезата. Да, съветника на президента Зеленски Михайло Подоляк още първата вечер обяви, че според техния анализ, това е борба между различните служби в Русия, и армията, нали, коя служба да наделее, да изглежда по-добре в очите на Путин. И това не е необичайно за най-новата руска история. Да се използват и такива подходи с взривяване на тяхна собствена инфраструктура. Как се прекарват 22 пелета, това е информация на Комсомолска правда, с експлозиви, увити в фолио? Може ли фолиото да прикрие такова количество експлозив?
Не, вижте, има една друга особеност. Все пак, може би не случайно, маршрута минава през Кавказ. Знаете, че в Кавказ има достатъчно, в района Кавказ има достатъчно конфликти, достатъчно проблеми, следствие от Чеченската война и така нататък. Така че твърде възможно на самия взрив да бъде натоварен вече в границите на Русия. Но защо ще премине камион един такъв сложен маршрут, за да бъде зареден с взрив на евентуално на руска територия, също озадачаващо и през Краснодарския край. Краснодарския край, който е курортен център. Освен това, там има доста често инциденти. Има засилено наблюдение, засилено присъствие на руските служби. Така че за мен има прекалено много неизвестни обстоятелства, които да позволят да се направи някаква близка до истината хипотеза. Ако може да добавя, аз споменах термина режисура, или не е обмислена до край, или не беше изпълнена както трябва, тъй като това изброяване поредността на страните от Грузия отива на юг в Армения, където според някой бил минал митнически контрол, пък се е върнал в Грузия, пък минал през Осетия. Според мен дори по сценария трябва да се спомене не Северна Осетия, която си е част от Русия, а Южна Осетия, която само Русия и две нейни проксита признават като независима страна. Куца им нещо изпълнението. Да, но там се минавам. Нали знаете, че Северна и Южна Осетия са разделени от хребетите исторически, да. По тази причина Северна Осетия е християнска, Южна е мюсюлманска и на тази основа, нали, са вече и деленията, които се извършат. Оттам е минала границата на времето. Сега, въпросът ми и към двама ви обаче. Защо това изрично споменаване на България се прави в този момент? Ако това е режисура, както професор Тагарев подозира, и много всъщност анализа подозира, че това е режисура, в крайна сметка говорим за война и за пропагандни цели. Това е режисура, ние трябва ли да влизаме в момента в този сценарий? Какъв трябва да бъде отговор и на НАТО, и на България? Ето виждате, ние непрекъснато говорим, че сме твърде близко до конфликта. Ето ви едно предупреждение. Ние наистина сме твърде близо и буквално ние сме гранична страна. Така че според мен България трябва да сили координацията с службите на всички съседни страни и трябва да се прояви повече организирана бдителност, да не се допускат България да бъде намесена именно в такива инциденти. Вероятно заради маршрута, който нали, тук се визира, избран именно България, защото по други маршрути, според мен, би било по-трудно да премине един такъв камион. Имаше реакция на Европейския съюз, на Европейската комисия достатъчно бърза, която казва, че това е... не може да има нещо общо с истината. Или пък ние имаме свободно движение на товари, там се спазват определени правила и така нататък. За мен притеснителното е вече втори ден мълчанието на българското правителство. И нямаме реакция от българското правителство. А трябваше ли разследване да има или някакво повишаване на мерките за сигурност, например? Ами задължително е според мен, тъй като самия факт, че Путин в времето, когато той говори за използване на ядрено оръжие, за терористичен акт срещу критична гражданска инфраструктура в Русия, споменава България като източник на началото на този терористичен акт, трябва да ни притесни, трябваше да има много бърза реакция още същия ден на правителството и трябваше да видим някакви мерки. Чуваме вече, че в други страни започва проверка на бомбоубежища и така нататък. Нашето правителство мълчи. Мълчи по въпроса, което за мен показва липса на позиция, липса на национално отговорно поведение изобщо. А имаше ли пък ефект? Говорим вече малко по-мащабно за темата. Предизвика ли някаква паника сред населението на Кримския полуостров, взривяването на моста? Заговори се за колони от автомобили, които искат да бягат от там. Това така ли е? Имаше ли потвърждение? Да, винаги при такива инциденти възниква паника в една или друга степен. Нормално е хората да се безпокоят по много причини. Първо, ако последва следващ удар и бъде прекъсната връзката, това ще създаде много проблеми. Освен това, виждате, че и двете страни нанасят удари по комуникации, по военни обекти, енергийни обекти. Това, за съжаление, върви към най-лоши сценарии за разрастване, разпълзяване на конфликта, обхващане на нови точки. Ето, както виждате, Русия и Беларус създават съвместни части. Това означава, съвместна военна група, да, стана ясно. Което означава, че Беларус вече реално е въвлечен в тази война.
И като добавим, че сега с обстрела бяха атакувани граждански цели, военни в градове, които са и силно на запад, това наистина така създава разширяваща се зона на риск. Професор Тагарев, само с няколко думи. Сформирането на тази обща военна група на Русия и на Беларус означава ли, че войната ще включва нови и нови участници и няма да е вече двустранна? Поне официално беше до момента. Ние, според мен, може да сме сигурни, че още от началото на войната Путин се опитва да привлече Беларус на своя страна и да я включи в военните действия. Лукашенко, вероятно, рационално преценява, че това ще на него, за него ще се превърне в огромен проблем. Но Путин продължава натиска. Мисля си, че Лукашенко ще продължи да играе така, че Русия да, че Беларус да не влезе във войната. Но за тези удари от вчера е важно да се отбележи, че те бяха нанесени от руска територия, от територията на Беларус. И за пръв път Русия нанесе ракетни удари, така че ракетите минаха през въздушно пространство на Молдова. Тоест Русия наруши и суверенитета на Молдова. От три страни атакува, реално от четири страни, от Черно море, атакува Украйна във вчерашния ден, което за мен показва просто безсилието на Кремъл в момента. Благодаря ви. Къде е пък мястото на България? Вицепремиерът и министър на транспорта Христо Алексиев коментира в предаването защо господин министър трябва ли страната ни да изпрати военна помощ на Украйна. Нека да чуем. Първото предложение, което Демократична България ще внесе в Народно събрание, доколкото чуваме вече, ще получи подкрепа, е България да предостави оръжие на Украйна. Да го направим ли? Какво е вашето мнение? Не мога да коментирам такива решения. Те се взимат в парламента. Вие знаете в предишния период какво беше решението на парламента. Ние го изпълняваме. Ако сега бъде взето друго решение, ние сме парламентарна република, парламентарна демокрация. Ако се падне неговото изпълнение на служебното правителство, то ще бъде изпълнено, разбира се. В вашия ресор като вицепремиер са и военните ни заводи. С какво биха могли да бъдат полезни? Какво могат да произведат, за да подкрепим Украйна? Нека да се стигне до такова решение, тогава е въпрос на коментар. Добре, подкреп. Вие знаете каква е продукцията на нашите военни предприятия, така че. Тя би могла вече и без да заобикаля през други държави да ходи в Украйна. Не съм толкова навътре в тази тема, защото все пак не съм принципал на Министерство на икономиката. Подкрепяте ли позицията на президента Румен Радев да не подкрепи Украйна за членство в НАТО сега? Първо, тук искам да заявя, че това е една неформална декларация. Тя е представена за подпис на страните от бившия соцблок. Тук искам ясно да се каже, че тази декларация не само от България не е подписана. Тя не е подписана още от 5 страни. Може би знаете кои са. Тази декларация не е подкрепена съвсем благоразумно и от западните страни. Чувате ли коментари по отношение на тази декларация от тяхна страна? Благоразумно. Защо западните страни подкрепят с оръжие Украйна? За мен такива въпроси трябва да се обсъждат и да се отнасят към формата, в който трябва да се решат. И формата е НАТО на един такъв документ. Това мога да кажа по въпроса.